Хей, здравейте! Аз съм Емо и в това видео ще ви покажа как се играе Емо карти. Нека започнем от правилата. Те са лесни и добре познати на децата. Всеки играч получава по 6 карти и по една тиха карта. Тихата карта ви дава право да не отговорите на един въпрос, но всъщност ще ви помогне да разберете какво притеснява детето. Обърнете карта от тестето и нека играта започне. Пръв е най-малкият участник и трябва да направи съвпадение по номер, цвят или тип карта. Следващият играч отговаря на въпроса от картата. След като играчът отговори, е негов ред да постави карта. Ако не можете да направите съвпадение, трябва да изтеглите нова карта. Редувайте се и откривайте нови неща за себе си и другите. Внимавайте с екшен картите и използвайте разумно специалните карти. Победител е този, който успее да остане без карти. Емо карти. Влез в света на емоциите.